Тази нощ се случи нещо, което не съм си представил, че е възможно. Операторът на Жега, с когото снимахме разследване за продажбата на наркотици в дискотека в центъра на Перник, беше брутално пребит от самозабравили се мутри с бухалки. Откакто съм в екипа на това предаване, съм разследвал дейността на наемни убийци, сутеньори, наркодилъри и лихвари. Никога обаче границата не е била преминавана така, както бе премината днес. Операторът Иван Китанов беше буквално смазан от бой. А вината му беше само тази, че носеше камера и искаше да си свърши професионално работата. Следва историята за трагедията на българската свобода на словото. Това е само част от бруталния побой пред дискотека в Перник, свърталище на наркопласьори. Екипът ни тръгна по следите на сигнал, подаден от организацията Зелени барети. Целта им е да прочистят улиците от дилърите на дрога. Според тях в това заведение се продават амфетамини и кокаин, а главният дилър е човек с прякор кинтата. Подставено лице влезе в дискотеката и успя да си купи няколко дози дрога. Веднага след това беше подаден и сигнал на телефон 112. Добър вечер, обажда се Мартин Илиев, председател на Зелени барети организация и се действа от 37 за заведане на наркодилъра на града Кинтата и сега ще предприемем акция в заведение Сигния. Нека вашите колеги и полицията да заповядат. Да ми се действа. Момчетата решават да потърсят сметка от човека, който продава наркотици в заведението. Част от тях нахлуват в дискотеката. Екипът на TV7 и News 7 ги придружава в заведението, без да бъде спрян от охраната. Там обаче зелените барети са посрещнати от въоръжени с бухалки, боксове и ножове гардове на кинтата. Избухва масов бой, а представители на зелените барети бягат. Екипът ни напуска заведението от страничен вход, но пред дискотеката посрещнат с бухалки и боксове. Операторът е нападнат от 4 души, които го свалят на земята и започват безмилостно да го бият. Изтръгват камерата от ръцете му и я потрошават. Няколко удара отнася продуцентът на Жега Любомир Огнянов. Той подава нов сигнал до телефон 112, оттам му отговарят, че вече са приели повикване. Задават му въпрос дали има ранени, за да изпратят линейка. Минути след това пристигат няколко патрулки. Арестувани обаче няма. Операторът ни откаран с линейка в болницата, където пристигат и други пострадали от побоя. Прегледът показва, че служителят на TV7 е с пукната кост на дясната ръка, съмнения за счупена челюст, няколко шева на крака от ударите с бухалка, натъртвани и охлузвания. Грабнаха камерата от ръката, моментално я счупиха, удариха от земята и започнаха да ме налагат кой с каквото има, с бухалки, с шутове, повалиха ме на земята. Те също те удариха. След няколко секунди, може би минута по-скоро, успях да се отскубна и да избягам. Такова нещо попадал ли си в такава ситуация някой? Не. В подобна ситуация не съм попадал, не се движа в такива среди, не ми се случва такова нещо. В болницата пристигна и лидерът на зелените барети Мартин Илиев. Искахме да направим репортаж с вашата телевизия, да ги заловим на место, но както се случи, те бяха добре подготвени с бухалки, с палки, с ножове и се стигна до акцесии. Понабиха ни малко, но нещата не свършват до тук, всичко продължа. Цяла нощ екипът даваше показания в полицията. Служителите на реда работят по горещи следи за откриването на побойниците.